Съм има светлина и аз стоя по тях и разпитвам. И тогава под звездите прозорецът ще има светлина. Дали отново пак ще слуша Beatles и вече поети ще чета. Дали хазайката ще идва рано с пиянска кихла, станичка кафе. Невероятно за някой, ако някой пак твърди, че има най-голямото богатство, един прозорец и безброй звезди, че има най-голямото може би случайно ти ме срещна, може би, за да ми кажеш нещо, може би. Но добър ден да те срещна аз не мога. Как е добър ден, що не е добър ден? Може би, но да кажа имам сили вече, може би, моя сърце не ме облече, може би, но добър ден да те срещна аз не мога, добър ден да те срещна.